Играем Кой съм аз, част 2. Жена ли съм? Не, Мъж. не се знае. Аз знам какво си написал. Иван Петър ли съм? Какво? Ти каза, значи е мъж, аз казах, може и да не е ти. това не- Сигурно е Иван Петър. Добре, това ти го бъркат въпрос, защото ми издразни. Съжалявам, това не го чух. Известен ли съм? Да, Участвала ли съм в предаване? да, В Big Brother ли съм участвала? не. Остават 5 въпроса. Над 35 ли съм? Да, 4 въпроса. С музика ли съм известен? Айде, това ще питам. Да, Коцето ли съм? не. Който сте участва в Big Brother, така че не мислиш. 2 въпроса. Сетих какво е. Власко. Не. Така че... Един въпрос, само един въпрос остава и гърмиш. А Азис не ли участва и той в Big Brother? Да. Еми, защо го казваш? Аз не съм гледала толкова Big Brother. Оставете един коментар за мен. Айде, къде ти е телепатията сега? Джастин Бибър. Знаеш ли на кой е песента? Жива рана. Слави. Не. На София Маринова и на... Добре, махни ли, че ти го виж просто, така ли е, че изгърмя? Ето, аз казах Слави. Кой Клашара ли е? Трифонов ли е? Кой Слави? Го убиеш. Скъпи приятели, беше ясно, че няма да се справи. Чао, до нови срещи и последете профил на Елит в TikTok. Благодаря.